Здравейте, ученици. Хич не ми ставите. Аз минавам да оформя набързо, още ми поред. Антония, Атанаска, Анастас, Парастас, така, Стоян, Димитър, петици имате мои да си ходите направо. Йоана, ти моето момиче ставаш само за едно, разбираш ли? Само за едно ставаш. Защото си добра ученичка. Не за друго, защото си добра ученичка. Айде, четворка, бягай. Бягай да ми звънни майките после. Обязателно. Иване, тебе как ще оформим, бе, моето момче? Ти така се заформим, че направо после не моето отформим, бе. Гледай, 2, 2, 2, 2, 2, 3, 2, 2, 1, единица чак, единица, 2. Ти средно аритметично си за минус 40, бе, човек. Какво да те правя тебе? Стига, господине, стига така, бе. Тежка история, сега майка беше болна, брат ми той на детска градина не може да ходи, трябваше да го вземам. Трудна работа и чини вкъщи трябва да мия, сега то не е лесна работа, разбира. Баща ми, то знаете, че баща ми нали си отиде от света си отиде човека сега. Какво го направя? Той... Абе, какви глупости ми говориш, бе? Баща ти заминал в Холандия да работи заради тебе, бе. Къде бе да пуснал този свят жив човек, нали ме е приятел, бе? Даже неделя ще ходим на риба, бе. Бе, галфон с галфона ти. Глупости ми говори. Откакто пък се запознах с дъщеря ви, потръгнаха малко нещата в моя живот, ама тя като ми смука цялото беловаци и аз направо затънах с дългови. Даже вие трябва да се аргументирате, вие ми дължите някакви пари, бе. Аз сега какво да правя? Да се издължавам на тя. Я кихе, маня, я кихе направо с лева, маняк. Кихе направо, що побъркаме, ей, кихе. Кихе, господине, ей. Чакай само, моето момче, дъщеря ми, не бе, ще оправим работа, бе, не се присняй, няма да ти пиша двойка, бе, не се присняй, не се присняй, няма, шестица имаше, не се присняй.